Жаичка. Моята гума, брат, направо малко като дадеш газ и съм много калко за. Служих я пред те. Хвърля камъни, песък, всичко. Преди 10 минути я служих. Ай, ходим на една нова пътечка. Сега има хузварните излизат ли? Насам. На къде? Насам. И ще починеме малко. Светко! Брат, сега ще видиш една нова пътека, гледаш нищо. Супер! Оня път в неделя 3 пъти я бих. Няма така лесна пътека без никакъв наклон. Сега на мокро на кално ще е много готово. Бая калничко си обаче. Ага. Въобще нищо не е Ти с дръпно. новата гума, брат. Аре, иди дойде, ама тая не е първа моя. Да. Ама по-добре от моя слик. И твоята беше много добре. Та човек, предния път 3 пъти я бих. Бати смешната пътека. Ама много коренчета, малки такива има. Сега защото тогава, ако е било по-сухо, си бил 3 пъти, сега не знам колко пъти трябва да бием. Това пътеката бе, гледай, тя никакъв наклон няма, ама... Да, ма тук даже още на заводчето виждам коренчетата, които ще правят педерастки работи. Много шибано. Особено са в тази дупка. Ни за газ, ни за нищо не. За да седнеш на камък, брат, ама... Ти отляво или отдясно я бих? Отдолу като я бих я качих, от тук не можех, защото война ми подхлъзваше там някой.
А? Качих я, да. А? Не бе, не. Ама не е хич лесно. Сега като се пържаля много. Режима. Ако искаш, дай да караме така настрани. Мога да караме настрани. А? Лизга се. О, много. Ма ще дръпне, цяла седмица го дават яко же. Не, че не мога да избиеме някъде от... Ами аз това си мисля някъде настрани. Тя излиза горе на пътя, на асфалтов път. Че ми се разлупа сърцето. При малко се наядох като животно. Къде сега там, откъдето се върнахме или ще биеме тук? Ами оттам, ако искаш. Аз мога пробваме път, пак ще се качиш. А. Ама да няма стои с пак. Да, ако малко караме. Добре, се наредих аз. Тук се е бал майката от кал.